Аз събрах 14 тикета. Ето ги. Но това не е най-важното. А най-важното е, че аз специално не отварях 20 тикета подред, за да ги отворя заедно с вас. И да ги изсипем на масата. Така. Дали остана нещо? Не. И както виждате, това са много стикета. Но преди да започна да ги отварям, ще взема ето тази ножичка, за да отваря пакетчетата, които не могат да ги отворят с голи ръце. И да ви кажа също, че тези, които ми се повтарят, ще ги слагам ето тук. Ето тук. А тези, които са ми нови, ще ги слагам по местата им. И да започваме. А ще започнем с ето това пакетче. Така. Отварям го. И това е Татко Смърф. Той ми е нов. И сега ще ви го покажа. И сега да го сложа на мястото му. Ето. Така. Това вече е хубаво начало. Сега следващото. Отново отваряме. Така. Това е някакво стики, което не знам какво е. Сега ще видя. Аз така като гледам. Това е Смърфът поет, защото има перо. Сега ще ви покажа и него. Ето му го и перото. И той е ето тука. Това е добро предложение, защото вече имам две нови стикета. Сега следващото. Отваряме. И това отново е ново стики, което е Смърфията. И аз го нямам. Така. То изглежда ето така. И нейното място е ето тук. Така. Още едно. Отваряме. Това е Штраки. Аз го имам. Ето ми го. Така че слагам повторката ето тук. Следващото. И това е Смърфът Майтапджия. Аз го имам. И сега да ви го покажа. Него също ще го сложа ето тук. Още доста останаха. И отваряме отново. Това е отново Татко Смърф. Аз вече го отворих един път. Ето ми го. И затова няма да ви го показвам втори път. И него го слагам близо до калинката. Така. Отново отваряме. И тук ние виждаме очилатият Смърф. Аз него също го имам. Ето как изглежда. И него ще го сложа някъде тук. Така. Добре, трябва да ми се падне сега ново. Надявам се. И за съжаление не. Но това е златия Смърф. И той е доста ценен. Ето как изглежда. Него ще го сложа отново ето тук. Така, продължаваме. И това е лилавият Смърф. Аз отново го имам, но няма нищо. Ще го сложа ето тук. Следващото. Отваряме. И да, много се радвам, че ми се падне този Смърф. А това е мързеливия Смърф. И той свети в тъмното. И затова аз много го исках.
ето как изглежда. И него ще го сложа на мястото му. Ето го. Слагаме. Така. И наистина имам късмет този път. Отварям още един. И това е котката Арзел. Аз също я имам. Ето я. Дори играх с нея на играта. Но все пак ще ви я покажа. Ето така изглежда. И ще сложа близо до златния смърф. Така. Продължаваме. И това вече е втората смърфията за това видео. Но няма нищо. Няма да ви я показвам, защото вече ви я показвах. И я слагам също на ето това място. Продължаваме смело напред. Отваряме. И това вече е третия ми очела смърф. Така че ще го сложа ето тук. Надявам се сега да ми се падне Бъки, защото аз много го искам. Така. И това е горският смърф. Аз, както виждате, го имам, но ще ви го покажа. Ето. И го слагам също на това място. Така. Следващото. И това отново е татко смърф. Той ми е вече трети. Затова няма да ви го показвам. Слагам го близо до другия татко смърф. Така. Още едно. И това отново е златния смърф. Аз го имам. Дори това вече ми е третия. И затова няма да ви го показвам. Слагам го близо до другия златен смърф. Останаха само 4 и сега надявам да ми се паднат нови стикта. Отваряме ето това. И да, това е Бъки. Както казах, аз много го искам, защото и той свети в тъмното. И сега ще ви го покажа. Както виждате, той е доста сладичък и има големи ушички. И него го слагам на неговото място. Ето. Най-накрая имам двата светещи смърфа. Така. Останаха още 3. Отварям този. И да, това отново е нов. А това е смърфът земеделец. И сега ще ви го покажа. Така изглежда. И него слагам също на мястото му. Ето го и мястото. Ето така. Останаха само 2 пакетчета и се надявам да ми паднат нови стиката. Така, отваряме. Едно да е някакво ново. И това е кокетният смърф. И точно него го нямам. Ето така изглежда. И него го слагам ето тук. На мястото му. Ето. Оставят ми само 3 смърфа до цялата колекция, но имам само едно пакетче. Надявам се ми се падне някакъв нов. Така, това е последното пакетче. И това е какъв смърф? Честно казано, не мога да различа какъв е този смърф. Май, това е някакъв смърфът или здравеняк, или марморко. Аз сега не мога да го различа, така че просто ще го сложа някъде тук. Изглежда така. И това е. Сега виждате кои ги имам на повторки, а кои ги нямам. Нямам само 3 стика. И това са обикновения смърф, смърфът музикант и лакомчо. Така че ако живеете в община Несебър и